Сега правим видео за прелестни създания и прелестен мрак. С преводачката на книгите Поля Мичева. Така, и пак с редактора, по същия начин, както открихме тръпка, така открихме прелестни създания. Отворих първата страница, прочетох 2 реда и казах, това е книгата, трябва да я вземам, дори да няма да цяла до края. Приход на прелестни създания ми е моята любимка. Аз много обичам митология, обичам да бъде по-пишна книгата, да има повече неща, които научаваш. Книгите, които има любовни истории, те много ми пазват. Не обичаш вечна романтика, но аз да има повече пълнеш. Прелестни създания го има. Камингърс и Маргет Сол правят страхотна връзка с всички култури, с всички митологии, за хората, които не са чели. Една любовна история между момче и момиче сега. Обаче на фона преплетена с толкова много митични създания от целия свят, от всички култури, които пак са сега предсъздадени, претворени, не знам как да го кажа. В втората книга преведена ли е? Втората книга се превежда в момента. Добре, разбрах, че в нея има инкубус. Да, инкубус. Което са същества, които те изпадат през средновековието като митични създания, митологията на вече средновековни европейски народи, но ги има не само в Европа, но по други имена. Това са опасни създания, които съблазняват мъжете и жените, правят лоши неща, сексуални с тях против волята на хората, но идеята е, че са съблазнители. Да, но разбрахме, че има много интересен герой, който ще бъде инкубус. Нещо за него може да не кажеш? Няма да кажа. Няма. Както казва Маги, няма да кажа. Добре. Не давам да скривам тайни. Има ли мога да кажа, че прелестен мрак е също толкова силно като прелестни създания. Просто влизаш и аз вече най-много на прелестни създания харесвам не само магичните създания, не само как се разказват някакви митологии и култури, аз харесвам факта, че има внушение. Например, в прелестни създания, като махнеш любовната история, като махнеш митологията, винаги трябва да стане сърцевина. И тази сърцевина е, ние сме различни. Не можеш да съдиш хората само по външния вид. Не можеш да ги съдиш по това как изглежда. Трябва да ги опознаеш преди да ги съди и да си позволиш. Това е внушение, което мен много ми харесва. И това, ако успееш да го предадеш, че една приказна история за любов и за магични създания, какво по-хубаво може да стане? Има ли някаква надежда, че ще ги видим и чак в България? Не мога да кажа, но много се стараем, защото ние сме в много тясна връзка с Ваня Стоянова, която е... И аз се познавам нея, да. И тя също се много иска тук на Кани и на Маргарет и поддържаме непрекъснато контакти и се надяваме, когато организират подобно турне. Трябва да бъде турнето свързано и с други европейски страни. Само за България, които е неизгодно за никого, нито за тях, нито за нас. Така че посрещаме европейски турне, се надявам. Да, на следващото, на третата книга, ако дойдат към Великобритания. Добре, благодаря ви много. А как станаха нещата с Маги? Може да ни кажете малко по това? Ние през цялото време се свързахме с нея. Виж колко е хубава България. Ти пишеш разни митологични задания. И ние какви имаме. Ние интересни нашите. И аз затрупвах с сайтове. Фолклорни, митологични. Тя казваше, страхотна е България. Страхотна ви коричка. Страхотни са хората, които работят. Ние казахме, ела. И всъщност тя имаше една европейска турне първо в Европа. Ние казахме, ние искаме да дойдеш. Тя каза, за първото няма как да стане. И специално направи второ, което случи страните, с които не беше могла да посети през първото. И ние бяхме тук. Добре, много се радвам. Тогава само последно, още за последните, значи за реплисмент и за майчета, да кажете две изречения. Значи, много се гордеем, че взехме 2 от най-страхотните книги, които излязоха сега в края на тази година. Да, всички говорят за майчета направо. Страхотни книги са, наистина. Те са много различни. Мачът е дистопия. Би го определил по-простичко, ако спечели 451 градуса по Фаренхайт на Рей Бредбъри. Това е една класическа книга за едно бъдещо общество, в което целият свят е подреден, книгите се горят, защото са опасни. И всъщност 451 градуса по Фаренхайт, това е температурата, която гори книгата хартията. И едно общество, в което всичко е изолирано, стерилно. Сравняваме, защото по стойността си, по силата, мачът е такава. Сериозна книга, със сериозно внушение. Сериозно внушение, но за тинейджери обърната към любовна история.
Бъдещето се развива действието в едно бъдеще, което не може да каже кога точно е. Целият свят е много стерилен и всичко е подредено. Казват ти кога да се храниш, какво да ядеш, къде да ходиш, какво да учиш. И хората живеят по този начин и се свикнали по този И начин. може да очакваме към края на... И кого да обичаш ти казват. Знаеш ли си представиш това нещо? Ти кажеш Да. кого да обичаш. И всички го приемат това нещо. Очакваме края на февруари. И последен въпрос за тази книга. Там очаква ли се любовен триъгълник? В книгата ли? Да, в книгата всъщност същината е любовният триъгълник. Там е едно момиче, човек, който е избран за нея и който е най-добрият приятел. Тя наистина го обича. И този, в когото не би трябвало да се влюбва, но никой не може да каже какво да се влюбиш. Добре, и за реплейсмент? И за реплейсмент. Реплейсмент е... Реплейсмент е книга на Брена Иванов, която е приятелка на Маги Стивотър. Книгата може да бъде определена малко като готик хорър. Има любов, има магически съзнания, има феи, които също не са добри, и има много мрак, и има много злина. Но нашия герой, смъртта на момиче и на верни приятели, успява да покаже пак, че злината е в сърцата ни и от нас зависи дали да я приемем или да не я приемаме. А вие ли се превеждате някои от тези книги? Да, мачът вече почти е преведен. О, Браво. И затова ви казвам, че се сходно. чакаме ги с нетърпение. Ще им напишем ревюта. Много старам. Ти нали поддържаш контакти с Асия? Запознали се с Асия?